Марнио най-стария обрал да чуе галета. Аз се може едно изказване да направя. Винаги. Най-хубаво да се вози човек. Няма проблеми такива. Само да коментира да слушай до патрул в колекцията. Да кажа го. Забрави го! Смело сърце! Втора, бе! Ей! Втора! Долу на газ! Втора, завърна на газ. Третъчката газ. Шеста. Ей, Вак! Тук какво стана? Там някой виждам, че иззал от среща. Ай, ти да видим. Британция, дай втора изсичката газ. Оттам, втора изсичката газ. Ама набавни ли си, бе? Ей! Набавни ли дай, бе, бекчет? Дай бавни, бе, набавни дай, набавни! Сърце иска! Бягайте оттам, там да се пробва. Мъжката да сулка. Да, си. Там дали ще ответ предни стоп. Дай, засилвай здраво. Пушката, дай! Няма да обърнеш много. Е, сега вече и назад шизор. Сега стана сложно. Замирисат центъла, ей! Светло, сега като му обясняваш точно конкретно, Гели са пълят! Тук поне няма да се обърне драки. беше от тук на въже само. Не, и двете гуми са ти във въздуха, забрай.